Защо ние, екипът на Solar Group, сме уверени, че можем да предложим уникални възможности на тези, които искат да печелят от инвестиции? Защото за 8 години работа се убедихме, че правим нещо, което никой преди нас не е правил. Solar Group е инвестиционна мултиплатформа от ново поколение. Ние обединяваме мащабни технологични проекти, десетки хиляди инвеститори по целия свят, обширна партньорска мрежа и уникална IT платформа за личен профил. Проектите се нуждаят от инвестиции, за да изградят печеливш бизнес, основан на пробивни технологии. Инвеститорите подкрепят проектите с пари, а партньорите с информационно популяризиране. И така, какви възможности ви предлагаме? Първо, да печелите, като участвате в мащабни технологични проекти. Можете да получавате пасивен доход от инвестиции след няколко години или да спечелите още сега чрез партньорската програма. Второ, станете част от големи проекти, които могат да променят цяла индустрия и да донесат реални ползи за света. Да се построят аеростати за покоряване на стратосферата или да се създадат електродвигатели, които ще позволят да се отървем от топлоелектрическите централи и смога в мегаполисите. Ние финансираме само онези проекти, чието екип вече е създал иновативен продукт и има ясен план как на негова основа да изгради мащабен и високодоходен бизнес. Трето, да участвате в проекти при достъпни условия. Можете да инвестирате от $50, като всеки месец внасяте удобна за вас сума на разсрочено плащане, а да печелите като партньор, дори без вложения. Четвърто, инвестирайте онлайн от всяка точка на света, където има интернет. Свързахме голям избор от банкови карти, платежни системи и криптовалути. Пето, следете развитието на проектите и това къде се изразходват вашите инвестиции. Осигуряваме ежедневно отразяване на проектите в различни социални мрежи и в личния кабинет с преводи на чужди езици. Шесто, общувайте в голямата общност от инвеститори и партньори на Solar Group в чатове и на офлайн конференции. Там ще получите не само отговори на всички въпроси, но и подкрепа, нови контакти, общуване с единомишленици. Разгледайте възможностите на платформата Solar Group чрез връзката в описанието. Отворете за себе си свят на уникални възможности.